Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Binding Fights, където ние ще се опитаме да минем Depurist. Така ли, Purist Challenge, не Depurist, ама... Да. Това е най-лошото, което може да стане. Като те гледам от YouTube Hitbox, много се променил. Много съм се променил, ли смисъл, по-секси ли съм станал или стрима ме е станал с 6? Или факта, че гринскрина ми не бъгва толкова. Играй Don't Starve. Прочити правилата, плиз! Сега, какво е това? Какво е това чудо сега? Нямаме никакви стъф, нямаме стъф. Колкото разбирам, няма да имаме и айтеми. Така ли? Става. Ау! Не ма стреляй. Това си толкова бързи. Поне тук няма два. Между другото, този бос не е чак толкова зле, ако няма плотовете. А! Юсанова бич. Уф! Ако има два пота в тази стая, става много по-трудно да уцелите. Това не го харесвам. Това е идеята на Depurist, че няма айтъм или какво? Кога ще раздадеш и моята игра на зрители? Става ли да е малко по-късно? Чай сам да рекой. Това ти разпрошел спида. О, so sad! Това е тъжно, че играе този чалендж. Как да взема други герои на Isaac? Всичките герои се отключват по определен начин. Чакайте, при боса имаше едно сърце, нали? Извън него имаше половин сърце, така че... После, Кристофър, после ще направя раздаване от тебе, става ли? Става ми малко тежко, като раздавате толкова с много хора игри. А, се притесняйте, всичко ще бъде наред. Аз вярвам в душата на зрителите. Иначе да всеки път, като видите, че раздаването е иска се да игра от Еди Койси, може да му благодарите в чата, защото имате преди, че не само аз раздавам щитния. Скоро ще раздадем комплект спални чорапи за двама. Ароматизирани с гризма на рози. Уха! Зуб, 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 my favorite черви! Това нормално, не, това е чалендж. Някой беше казал, че това не променя въобще статуя тема макефи. Така че, о, не, няма събота в мен. Как можеш да седиш там горе, бе? Това би близко ли се? Един ключ. И защо не раздаваш химикалки? Де имам тия химикалки? Оу! Да, стая разбрах, че абсолютно винаги ви пуска такова. Абсолютно винаги ви пуска айтъм, ако останете на половин сърце, това беше идеята. Дубстеп, черви! Виждате, че играеш с Супер Мидбой, не съм сменил играта. Той няма значение, той никой не чете какво пише там, така че. Така ли, че никой не чете, тъй, че има ли значение? Do you believe in magic? Упс. Go down. Ау. Why do you do this to me? Коя версия на Isaac си? Най-новата. Напред X-Vans модератор. Това почвам да го обмислям вече, да. Често е тук направи раздаване, нямам оплакване от X-Vans. Колите отговори, кога ще има Don't Starve? Когато ми се играе, по принцип тук играя игри, които ми се играят, просто ги записвам и ги качвам в YouTube и ги стримам на живо. Нямам някаква
програма, така да го кажем. Дем. Добре, всъщност не е толкова зле, ама. Поне съм бърз. Това беше близко е. Какво беше това сега? Шесто чувство? Знаеш къде ще избягам? Аз въобще не гледах всъщност къде пада това. Сиках, че стреляне по мене. О. Изгубих се едно сърце от бомба. Фак! На кой ден от Don't Starve се стигнал на... Мога се сейв 180 или 191 на един сейв и 200 май на другия. Иначе на мультиплеер, дето играем, мисля, че стои някой ден. Това хапче долу... Хапчето за това дето ми за хелта. Това отдавна още ме е тъпо за него, ама. Нали, Isaac е дяволична игра. Ко? Фико няма проблем, човек. Това е разликата между двете версии на Isaac. Новата версия е много по-хубава в Арец. Има закъснение от 3 секунди. Не би трябвало да има закъснение от 3 секунди. Играл ли се Witcher 2? Не. И аз исках да бъда мод. Only time shall tell. Вижда като много хубав подарък. Даже това беше тъпа идея. Може да взривя камъка плюс 3 от тези тия с шанса за стинки. Това беше грешка от моя страна. Признавам. Махайте се от капаяци! Не ме карайте да ставам камикадзе, също така. Вау! Дат син камък. Добре, няма лошко. Ти да не си някакъв хомофоб, бе? Пак. I believe in miracles! Yeah, двойни ключи. Двойно всичко всъщност. Има 12 секунди за късене, това е хубаво. Моли се за Devil Room. Даваше ми трябва. What the fuck, два пина? Или... Не, пин просто. What the fuck, ще ми стори, че са два. Виж да е хубаво, ако взривиш тия потове. Обаче откакто спря да гледам чата, докато съм в стаи с противници, живота ми почна да става много по-лесен. Така че научете се от мен деца. И... Скру, брат. Ми... Да, бихме. Ооо, ти е so cute, брат. Абадон ми е един от любимите яйца ми, между другото. Ооо, сочни сълзи. Вижте го, вижте го какъв е сладък. Ми... Това беше. Не смятам, че може да е по-добре. Не знам какво може да се случи. Кристияне, внимавай, това ти е последното предупреждение. Много се сладък. Мирси. Lightning Rod, предпазвата от Lightning. Грамотвота бе, човек. Убивам ли паяци с един удар? Не, убивам паяци с два удара. Ма имам фи... Оооо, you piece of fucking shit! Се стрелнеш така в краката. Уф. Имам фиршот. Nope.
Точно виках, че ще бъде тежък рън. А, аз така мислех, ама. Ама, Абадон. Абад, между другото, ако имаше нещо по... скъпо от Абадон, ще я да взема и него, ама... Всъщност, не, нямаш как. Имаш... Нямаш как. Какво влезнах тук, като нямам пари? Пърлям бъбрек, what the fuck? Музика ми спира днеска. Айсъкъм е no kill, да. Малкият Сейтан. Миниатюрен заради гъбата и все пак сатаничен заради Абадона. Много обичам Абадон, да, супер много черни сърца и супер много демидж, ама не дава демидж мултиплеер. Ако може да намерим червената гъба и ще почнем да ланшотваме неща, много яко. Има и фиршот, да, забравя така. Което може да ви се струва като тъпо нещо, но фира е хубав, предпазва от някои единици, смисъл като ги фирните бягат от вас тъйчо. Имаме и дубстеп черия. What the fuck, умри! Или може да е тайната стая, хора? 390 човека, what? Здравейте 390 човека, случайно ако идвате от YouTube, добре дошли, ако не идвате от YouTube, добре дошли. Ето аз става изпълнена с неща. Оу е, цяла стотинка. Това един умря. Фак. Много хилот да губя, бе. Това не бъде трябваше още не издам демидж. Два честа. Нека взех контракт в амбило, имам двоен дроп на края на всяка стая. Това значи, че ако сега бях отишъл в честа, ще ждаме много забавно. Особено плашката на гъпи. What the fuck is this? Ще има ли Aero Room за мен? Нека разберем след боса. Кой ти е любимия герой на Hearthstone? Е, какво? Как любим герой на Hearthstone, бе? Класа? Ми бе, аз играх супер много Warlock, защото много ръши неща. Шит. Ама, като цяло това е. Warlock играх много. Чаленджът се казва Purest и не ти дава айтеми. Извън босс айтемите. Тим! Не, май дубстеп черви! Раздай някаква игра. В момента има раздаване! Колко сте на хауни, holy shit! В момента X-Van се раздава Space Jam, даже 3 Space Jam-а. Миналия рън с Eden беше 8, да, само заради... Главно заради ключа, дето се падна според мене. Тъй като много обичам се занимавах, колко половин час да го гриндя, ама в крайна сметка успях да го намеря. Как се получи? Да, и станах най-опната батка, ама това не е. Оп, хелт. Много ясно. Колко пъти ме убил ония път, като играх The Lost? 5-6. Шибания лазер, пак удря! Fuck you, бе! What the fucking shit? Error room, please! Не. Добре, това е хубав damage item. Но ясно, че Крампус, да. Това копре на преследа постоянно. Копре е касичката пресе, когато ударят спалмаш сутинка или две. Изгубих си черят картата, ама. Аз за жалост не съм записал ръна с The Lost. Целият един час игране с The Lost не съм го записал, защото съм яка батка. Две части от гъпи, да изкача дебелак. Ефирнат не скача, по мене май. Е, ме повръща из кафяво. Така, ефирнат не скача по мене. Искам още демидж. Въпреки, че имам Крампус хед, което е бая демидж. Няма да откажа на още малко демидж. What the fuck си ти, бе? Но дроп... Няма дроп! Аз искам дроп, бе, брат. Тук
исках толкова много дроп. Фак. Фак, оцели ма! Ой, е двойник често. Ой, е пари. Колко енергийни пътки пиеш на ден? Една, две. Един ден спих три. Ма няма лошо. Надявам се. Се излагам. Хелт изгубен. Ой, ще стана безчесто. Безключва накрая. The fuck? Той си фирнат. То с контракт вам било. Контракт вам било ви дава двоен дроп. Отвоява ви всичко в края на стаята, което значи, че ако някаква стая ви пусне сърце, биде и две сърца или нещо такова, доколкото спомням. Две стинки. One more guppy item! Два ключа. Два ключа. Я. Хелт ап. Вундаба. Да си ангел дявол вече. Сериозно ли? Аз не съм ядосан, че в този шоп имаш и грит, не най-малко. Пет, всички айтеми в мене. Али така? Пет май беше всички... Реро интайр фор... А, не! Това ще въртне целият етаж. Това ще рестартне етажа. Което значи, че това е много хубаво за мене. Рес етаж, да. Рес, ще рес на етажа, що не? Вече имам летене, така че пачинг! О, не дадах му единствено, я си включил самата пак. Бяло сърце заради летенето. Дава летение и бяло сърце. Май ще почна да банвам за грешна информация. Дей банва, плиз. Пошли, аз само банвам, става ли? Да, да се разберем. Не банвай, таймаутвай хора. В смисъл модове. Това ще трябва да учи как са модства. Като видите някой, който нарушава правилата, първо му казвате: Пешо, спри да нарушаваш правилата, брат. Не е хубаво да спамиш 5 реда простотии. Разбирате ли? И ако видите, че Пешо не възслуша, ми се прави мизериите. Таймаутвате след това и като го таймаутнете 3-4 пъти нарушава правилата. Мата фак, да не взех сърце, как взех сърце, бе? Както и да е, ля? Като таймаутнете няколко пъти и не възслуша, казвате ми на мене и аз пляскам един пърмабан. Има някои хора, дето не могат. Има някои хора, дето. Има буквално хора, които ми седят в чата и просто копват 5 реда useless текст и ми го пействат, разбирате ли? За Пешо ли? Изверявам се, Пешо. Аз познавам Пъшо също. Чай се, значи тук беше Зара, ще се убива боса. Честити 409 човека, заради 409 човека, надявам се, че ви е забавно да гледате как съм малък демон ангел. Намерихме Абадон страшно бър. Яла, не ми стига една стая, ще я да пусна главата на Крампус и ще я да избия боса. Веднага. С едно пърдване. Демич и рейндж. Да е нещо като Иван Петков, някакви и такива неща. Е, такива хора просто ще ги банвам вече. Ти го има ли в YouTube? Най-вероятно да, тъй като това е последния ми чалендж. Ако мина този чалендж, ще съм изпълнил всички чалендж най-после.
Ако сребе 600 човека ще раздеш ли Айсък? Да, ако съберете 600 човека раздавам дебанига в Айсък Рибърт, съгласни ли сте? Ето тази игра, дете игра в момента, ще я раздам на някой лъкър. Мисля, че струва... Колко лева е? 34 лева май в момента. Кой е това? Beat up, fuck yeah, ще съм Sonic от всякъде. Искам още атак спид или демидж. Абе, само 191 човек. Абе, това не е толкова трудно, бе. Аз съм супер много сабскрайбери, просто много малко хора идват да гледат. Може би нямат време, може би не знаят, че стримвам. Ма те на повечето ютубъри е така, смисъл имат по няколко хиляди сабскрайбера, да кажем, пък ги гледат 10 пъти по-малко хора. Ето има една гъба, човек, айде да ме дадеш. Ето тук гъба. Ето тук гъба. Чакай, какво? Гъбите ги наследиха. Ей, тук гъба последно. Ай, че не ми се хъбят бомби, бе. Хапчета, брат, да искаш. Батерия. Терапиус. Е, той е жив, бе. Амнезия, не... Уау, колко амнезия. О, гъбка. Има гъбка вместо черви, за жалост. Терапиус. Ето. Един от моя клас спи Red Bull и сърцето му щеше да откаже и да умре, затова внимай се на един търбит. Брат, кажи му да си купи ново сърце. Аз съм пил 3 хела за 3 часа и не ме станало нищо. Даже сега пия... Пия го после си отво... Оооо, сигурно един Red Bull. Като фирнеш един фирваш всички, като са заедно. Те се навират в ъгъла. Това е тази официално става риза, много си готен. Аз обичам ризи, бе. Какво значи официално? Аз просто се обичам ризи, днеска си я купих. Това ми е една от стрим ризите. Ви не сте забелязали, че супер често съм с риза. Еее, ми писаше тоган, даже не те видях. Пъхти гънто хапче. А дома аркейд. Чакай, ви не казахте ли още една част от гъпи? Фак! Уаа! Това беше грешка, се не мога влезна в другата стая. Някъде си жертвам хелта. Не трябваше да взривявам двете машини толкова бързо, фок! Еми чао! Превърна в телепил, сериозно. Да нямаш ключове, брат. Това е живота, пие си хел и си секси. Не е лесно да си секси, колко. Някак се успявам. Ех, да имаше ключове! С мляко и захар. Чакай, не е тука. Не е тука. Котик, имаш ли тайни? Да. Всъщност. Аз съм Котика 48. Аз съм на 250 години и всеки път като умра се клонира и става Готика 2, Готика 3, сега сме стигнали до 47. Вземам как съм в момента ти. Ичинки! В момент се притесних, че ще оцеле и... Вау! Какви страхотни айтеми да сетам. Това демидж ли беше?
Взел го само за да съм по-секси. Уау, да спид, бе! А! Почти че го убих, момчета! Дясното беше летение. Не, дясното беше главата на Goldshead. Това е летене, лявото е летене. Ама давай, speed, which is all I need, yeah baby. Надявах се на още една част от гъпи, ама... Не става само с надежди. Усувам, my friend, идваш с мен и не ми пука. Гъбата е по-хубава, ама... Защото не ми пука, но съм богат. Не, това е да летиш летене, е това да. Знам, че летене, аз как летене, мисля, че даеш нещо друго. От гръл гръл. Хел ли ти е любимата енергия на петка? Кеф има вкуса и е много ефтина. So, това беше и полен на Sim System. Това красена е таймаутната. Кой сте таймаутнати? Красена. Защо сте таймаутна или красена, бе? Ей! Един е със спална умрял. Има кефет сълзите. С... Полсвърма. Е, стигай, брат, ти баща с мене, какво... Дай гъпи, бе! Този звук на ума кефи. Тун-тун-тун. И мене ме тема. Е, модове! Кой тая малта, бе? Кой да ти модвам? Много модове сте пък сам ботски работи правите, ей. Аз мога да направя бот де тая малтва хора, е така. Какво тая малтва ти хора? Значи, тая малтва ти хора, които нарушават правилата на чата просто. Смисъл, ама не дейте да сте бахти комунистите. По-полека с коленото, моля. Оу. Вау, два златни ключа. Златни ключове, бро. Знаеш ли, че Fear прави демидж? Fear мисля, че Fear, защото дава малко демидж. Когато е дал това, за ще играеш, аз не съм играл едно. Пра, баба ми е гледала картонената кутия на готика, че... на готика едно. 433 човека, какво прави костата глава? Увеличавате значително шанса да намери сделка с дявола, дори да си изгубил хелт. И ако някой ти скокне на главата, например, е тази гадина, мисля, че не ти прави демидж. What the fuck, то защо ме толкова хелт? А ако пишете с Caps Lock, бота ви убива веднага. В смисъл, бота е направен така, защото иначе като го спра и не виждате... там виждате ли го? Това е тук. Оу, да, любов моя, камък! Розари, сега искам ли... Искам ли фейт? Аз пък съм толкова сетански в момента, че те не ми е до фейт. Забравям. Забравям. Три златни ключа за едно ниво. Тостер. И сте имаш толкова много пари в играта ли? Защото не мога да намеря къде да ги изхарча, шопоите нямат нищо хубаво в тях. Или става... Да. Сериозно няма абсолютно нищо хубаво в шопоите в момента. Ти убивам в лицето. Аз се надявам да изкарам някакви хубави карти. Чем 17 бомби. Това става много хубаво.
Вау! Magic Fingers! Как си, сенсей? Опнат. Опнат както винаги. Даже знам какво търся в момента. Що си готова 48? А, готова. Съм готова 48, защото беше копирайтнато. Ако сериозно се чуете защо сайта канал се казва Bluehest TV, защото... Реално... Всички други имена бяха заети. Всичко, което сетите е заето. Чушки.com заето. До фук! Мислите, че това са пари? Не, братучки, това е демидж. Доколко ще стримваш? Доколкото искам. Hello, senpai. Просто това бега мастер Суке. Това казвам, ако случайно някой събскрайбне, ама няма в френдъста в Steam, иска да ме има да ми каже и ще го асепна веднага. Събскрайберите ще ги броим за VIP. Умри в тостер! Тостера коства една стинка за ОЕ демидж цялата стая. Няма сделка с дявола. Още спидзих! Предня в буркан. Абе, няма са... Няма се очудя. Не, сериозно има сайт чушки.com. Който прави активния айтъм? Прави демидж. Добре. Осъзнаеш ли, че всичко в Айсък е едно и също героите, айтъмите, всичко? Как можеш да играеш този час? Послъжи кажеш всичко, бе, човек. Ще кажеш, че айтъмите в Айсък са различни. Всичките айтъми са... Че са еднакви. Всичките айтъми са различни в Айсък. Мен това ма кефи. Има 400 и кусура айтъма. What the fuck стреляш ти, бе? Колко гъпи айтъми имаш? Малко. Това не мога да ги убия достатъчно бързо. Ще да не хъбя пари за тия копалите. Си хъбя... Да, гледи какво става. Чинг. Яко. Може ли ти говори като жбок кърмят после? Те подариха ръна, нещо такова. Колко гъпи части имаш? Може дуб с теб черви, знам. Каме любиме черви. Че, тя майката е некрополис, нали? Кеф ма обаче, пляс, пляс! Шеп! Батариз, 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 едно. Едно беше reroll items you are carrying. No, thank you very much. I would like to not roll my items. Много ясно. Има ли някакъв интерес към това въобще?
Бъде мъж, колко най-много хора сте гледали стрима. Мисля, че рекорда е 600 и нещо. Бах ти, акия тостер. We win, boys! Please, гъпи! Чай, какво ми беше? Каква карта взеха аз? Abundance? Oh, fuck! Аз съм тъпо копале. Abundance ли е това в мене? Ако Abundance се самоубия. Къде е ножа? Мее! Можеш да се отвоя съндът с тяло. Гъпи, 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 гъпи! Гъпи! В чата ми. И гъпито ми сега не е... Пак се бъгна гъпито! What the fuck? Старото гъпи е, защо? Колко време е тоя чалендж? 32 минути, holy fuck! Speed up, ма... Мухата? О. Може да бием. Аз мислех, че трябва само да убим майката, затова взех тостера. У. Mistakes were made. А, не, fuck you. Да се махаш тук, проклят. О, здравей. Кога ще свърши раздаването? Ще изтегля печеливка на... О, о! Това не се ли струва 200 инки? Пуснете ми. Ще изтегля... Ау. Ще изтегля печеливка на Торан. Та ста няма влизам, защото нямам вече нищо, което да искам от нея. Ако трябва да съм честен. Глата на Айсък. Та глата на Айсък. Виж да се сме. Павно стреляш. Лош. Бах това тостер. Защо модовете не ми казват как да донейтна пари? Става ли да ми кажеш? Ако искате да донейт... Ако имате излишни пари, пишете само... Донейт. Опа, фак. Донейт. Излиза един линк и от него мога да донейтнете пари чрез PayPal. Ако имате излишни... Ако нямате излишни, моля да ни донейтвайте. Казвал съм го много пъти, имаме някои хора, да са ми писали. Готик, събирам пари да ти донейтна, не ме стане удобно. Добре бе, къде е тоя боткод бе? Ето къде трябва да е. Ето къде трябва да има боткод. Е, няма. Кой е това? Телепилус. Абе, тоя айтъм, тоя тостер се оказа доста опнат айтъм бе. Що за такива големи стаи са супер много щитни в тях. А, има пли бе! Това е буткот. Не бе, блъдкот, като със ирек на български. Парите са демидж, така че не отказвам пари. Там, че ключовете ми ще свършат. Toaster.exe. Умри в фиер! Умри в тостер! Хъп! Ай си хората, няма друго кога да търсят тук, така ленче. Какво става като си гъпи? Имаш летени и спаваш мухи, които правят. Мисля, че два пъти твоя демидж, така не се поинтересувах. Кажи готин айтъм файсък. Стара. Донейт команд... По принцип командите на ботовете на айта, защото вие не може да ги използвате. Защото като ги пусна да мога да ги използва всеки, става един ненормален спам от команди постоянно. Не когато някой иска... Командата ми просто има някакви хора, дето седят и спамят команди само. И целият ми чат става команди, затова съм ги направил само за модовете. Феромони, Лемон Парт, ай феромони. Едно секси, сбийте са. What the fuck, той ги изяде всичките. Като пуснете феромоните и всички в стаята почват да се наливат.
Да убиеш майката си с тостера. Да убиеш майка си с тостер. Много скъп тостер. О, фак. Отлигаване. Оооо, сълзите! Пляс, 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 не се засилвай, момче! Фак, о, не знам какво е това. Пин! Пин, you piece of shit! Лайк, чека, пин. Ей, пин, не мастера я. О, крикет хец, кой игра играеш? Игра чалендж. Упс. Тостер, марафака! Какво има тук? Какво мога да се заеба чаленджа да продължа ли? Не, мерси, брат. Тостер! Yes! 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 Оле за ретрофея. Не, само много мръдна. Ай, как е бил? Руна в Беркано? What the fuck, нямаше даже музичка. Ей, това беше всичко за този чалендж, най-после ги минах всичките. Надявам се, че сте щастливи. Тъж бърка че на фито. Доста опното се получи според мене. Тостер, брат. Тостер. Да ти даде тостер като са на 99 стинки. Ей, че да, тостер. Аз признавам тостера за добър айтъм. И да. Това беше всичко, благодаря, че гледахте. И бай-бай, YouTube! Но, не оцелих копчето. Еми, това ще го има в края. Бай-бай, YouTube.